През настоящата година за пети пореден път аз гостувам със самостоятелна изложба на галерия Ларго във Варна. Основното за нея е, че нарекахме посоки, тъй като тя включва няколко цикли, които аз работя от години и които доразвивам и обогатявам. И те, така да се каже, взаимно преливат. Най-напред през първите години с цикъла Средиземноморие, след това с морски легенди и сега с антични морета. Аз считам тези три цикъла за едно продължение, едно развитие на темата за нашата цивилизация, която лежи в основите на средиземноморската цивилизация, към който и България, и Варна, и Черно море се числат още от древни времена, от антично време. Другата посока, в която аз от дълги години работя, това са родопите, една любима моя тема, където и често пребивавам. И тук също съм донесъл една част от картини, посветени на темата. Темата е колкото нали, на пръв поглед сюжетно пейзажна, толкова и намеква за други времена и други измерения на понятието родопи. Също така и един нов цикъл, наречен от мен Тайните градини, където развивам една малко по обща знакова символика, по-друга тематика. И тук в него съм включил някои архетипни понятия и изображения, като дървото на живота, усещането за градините на Едем и така нататък. И разбира се, това, с което много хора свързват моето име, фигуратив, предимно женски образи. Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли на 82-та поредна изложба в галерия Ларго. Радвам се, че всички вие успяхте да откъснете от времето си в тази прекрасна лятна вечер, в която все пак, слава Богу, не вали, да дойдете на нашата изложба и да приветстваме отново за пети пореден път в галерия Ларго и във Варна Валери Ценов, нашия любим пловдивски автор. Добре дошъл! Вие, повечето от вас, сте наши приятели отдавна, както и приятели на Валери, познавате го като автор, така че аз няма да разказвам неговата богата, твърде дълга, твърде обемиста автобиография творческа. Ще пропусна всички големи подробности, само ще го похваля, че вече има повече от 50 изложби зад гърба си. Има тази година 3 изложби, тази е втората, а след 2 месеца през ноември ще се представи в Люксембург, заедно с прекрасната си
съпруга Нели Ценова, където го канят за втори път в Европейската инвестиционна банка, в една страхотна зала, в едно много представително помещение и всъщност той е един посланик на българската култура в Европа. И само това ще бъдат беглите щрихи от неговата, както казах, дълга и обемна автобиография. Ще наблегнем тази вечер на неговите прекрасни картини, тъй като те всъщност са тези, които са ни събрали тук отново заедно. Не толкова даже и галерията, не толкова даже и Валери самия, а тези прекрасни творби. Изложбата се нарича по посоки и аз така имам самочувствието, че включително имам малък принос за това заглавие. Тъй като Валери беше работил може би повече от 3 месеца дълго и упорито да подготви всички тези платна, той винаги много внимателно подбира темите за своите картини, за своите цикли, винаги внимателно подбира и заглавията за и на самите картини и на изложбите, но този път беше затруднен. И когато ми прати файловете на прекрасните му работи и така започнах да ги разглеждам и започнахме да един дълъг разговор и обсъждахме на дълго и на широко как да се казва тази изложба, съвсем по-спонтанно в края на разговора възникна моето предложение, което той така прие с отворени обятия, да се казва посоки. Посоки нарекохме тази изложба не само защото тя обединява в себе си посоките на неговите търсения в последните години, откакто ние работим заедно. Само посоките на неговите търсения в последните повече от 20 години, в които той работи и е нарисувал над 3000 картини, пръснати по целия свят, между другото. Но тя всъщност има друго по-важно, по-дълбоко значение. Ние, според мен, говорим за едни съвсем други посоки. Не само посоките на Валериевите търсения. Не само посоките на неговите цикъл антични мотиви, цикъл морски легенди, цикъл тайните градини, който между другото е съвсем нов за Варна и вие сте първите, които го виждате. Не само посоките на непрекъснатите тързания на един творец. Всъщност тази изложба и това заглавие и тези картини обединяват посоките на нашите мисли, посоките на нашите чувства, посоките на нашите емоции и най-вече посоките на нашите скиталчества, на нашия болен човешки, бодър, дай Боже, човешки дух. Посоките на търсене, посоките на непрекъснати терзания, дали така да направим, дали иначе, дали да тръгнем по този, в тази посока, по този път, дали да поемем по някакъв друг път. Вие знаете, че нашите избори са избори не само за нас, защото правейки тези избори, ние променяме много други съдби на много други хора, някои от които са ни много близки и любими. Така че всъщност посоките на нашите търсения са ключово важни за всички нас. И тук Валери отново се показва като един не толкова художник, както аз съм споменала в един мой материал, а по-скоро като един мъдрец и като един разказвач на притчи. В повечето от картините му ние точно това откриваме. Една притча. Притчата за дървото на живота, което виждате тук на стената. Това прекрасно дърво на живота с 7 птици, които са символ много богат. 7 прозореца отдолу, 7 колони. Той е дълбал всяка една от тези картини, че са в някаква негова посока. И е стигнал много напред така, там където аз често му казвам, че съм нещастна, че не мога там, където все още не мога да го достигна. Но пък се опитвам. И си мисля, че след тази изложба много от вас ще, също така като мен, ще продължат да се опитват да следват посоките на този така бляскав свободен ум и да търсят новите неща, които ще открият в тези картини, новата символика. Тук зад мен, между другото, има един цикъл с женски лица, които този път Валери е нарекал на богини – Деметра, Диана, Тера. И тук зад мен има една прекрасна работа, богинята Деметра, която, разбира се, е много символна и много стилизирана. Разбира се, ние не знам как изглеждала Деметра и дали изобщо е имало. Надяваме се, че е имало. Така ни е по-хубаво да си мечтаем и да си представяме. Но мисля, че всеки от нас и всеки от вас ще хареса тази зеленоока, красива богиня, която ни гледа с благ поглед от картината и която сякаш ни казва, че обичаме всички и трябва и ние да се обичаме. Искала да обърна внимание още на няколко картини. Тази, която е архетип в дъното на другата част на залата.
която също е пълна с символика, с розата на ветровете, с символа на гръцкия храм, който е символ не само на учението и на будния античен ум, но и символ на мястото, където хората се завръщат в живота си. Също прекрасна картина, която е една от най-добрите представители на неговия и мой любим цикъл Антични морета. Искам да обърна внимание на картината Пробуждане, която е пак в тази част на Земята, за жалост не. Може би ще минус е малко на тази част, която е символ на пробуждането на природата. После много ви моля всички от вас да минете край нея и да видите как са нарисувани пластовете на развитие на майката Земя, пълват семенцата, прерастват в дървета, след това отиват в ефира, след това нашите мисли се пускат поради това, този живот, който избоява от дъното и се развива много пластово по картината нагоре. Просто рядко се, мисля, че рядко могат да се видят такива художници като Валерий и като неговите работи. Естествено имаме няколко прекрасни родопски сюжета, това е също една от особите, в които Валерий винаги е работил и заради която всъщност аз се влюбих в неговите картини, в неговата работа, преди да открия всичките му други цикли, просто родопските бяха любов от пръв поглед. Тази есен на хармония е хармония не само на багрите, хармония не само на прекрасната родопска природа и планина, но мисля, че всеки, който я гледаш, открие и че тя хармонира и със самите нас. И накрая ще обърна внимание на титулната картина Посоки, на която е кръстена и изложбата, в която ще открием естествено как тези богове подухват нашите съдби като едни перца и ги пращат в неизвестни, неведоми, неочаквани посоки, но винаги има една богиня, правена тук с превръзка на очите, която пък динат нас. И това е нашия здрав разум, който не трябва да е шляп и който трябва да ни помага да не се водим винаги по подухванията на боговете, на къде ще ни пратят, както са обичали още в древногръцката митология, а ще трябва да разчитаме на нашия разум и да не го оставяме сляп, за да ни води там, на където ние сме решили. Тези посоки, които ние сме избрали, а не които някой друг ни е, към които някой друг ни е попутнал. Остава да ви благодаря още веднъж за това, че сте дошли и сте ни уважили и да дам естествено думата на подошлика. Благодаря ви! След тия богати есета, аз ще мисля, че няма какво повече да добавя. Освен да ти благодаря, че ме посрещна в твоята галерия.